страна с древна история. Тук може да посетите едни от най-добре запазените паметници на римската цивилизация в Картаген и Елджем, както и декорът на филма «Междузвездни войни в пустинята Сахара». Тук е сниман първият епизод на епичната сага. От пустинята тръгваме на север, за да стигнем до Сус. За този град историците казват, че е по-древен дори от Картаген. От Картаген не е останало много, но ако отидете, ще научите достатъчно за историята на древния град. Бяхме и в Хаммамет, прекрасен курорт с километри плажна ивица, с фин пясък, искрящо море, модерни хотели, прекрасни изгреви и залези. Тунис наистина е впечатляващ със своето лазурно море. Тунизийците са приветливи хора и се отнасят много доброжелателно към чужденците. В това се уверихме лично. Наш гид по пътя беше Мохамед Башар. Господин Башар, благодаря за вашата гостоприемност. Всъщност, всички тунизийци ли са така благоразположени към гостите си? Гостоприемството на тунизийците е пословично. Не знам дали знаете, но всяка година Тунис е посещаван от поне 7 милиона туристи, все хора от различни националности. И съм сигурен, че всеки един човек, като си тръгва от тук, иска да се върне отново, защото това е една наистина привлекателна дестинация. Какво може да разочарова един турист, който е предпочел вашата страна за своята почивка? Туристите тук посещават много различни забележителни архитектурна стойност. Тунис е познат навсякъде по света като пресечна точка между различни цивилизации. Това е истината. Затова всички идват в страната, за да се насладят на този оазис, като природни дадености, невероятно крайбрежие, но и забележителности с дълбока историческа стойност. Това може да се каже, че е името на нашата страна – оазис на толерантността. Доскоро възприемахме Тунис само като място за почивка. Наистина един оазис на Средиземноморието. Но една дата обърна представите за арабските държави, подчинени на тоталитарни лидери. Тази дата, която взе много жертви, но промени хода на историята. Мохамед, ти като тунизиец, колко често се сещаш за Мохамед Буазизи, човекът, който стана жертва, но от който пламна искрата на арабската пролет? Вижте, ще ми позволите да започна по-отдалеч. За Тунис е голяма чест да е страната, от която започна арабската пролет. Защото Тунис е арабска, африканска, мюсюлманска, средиземноморска страна. Но ние се отличаваме с това, че винаги сме искали да вървим напред, да се развиваме. Ние приемаме различните националности с цялото си сърце и обичаме хората, които идват тук, и винаги сме искали да имаме добри междучовешки отношения с останалите хора. Ние сме свободолюбив народ. Искали сме да изразяваме свободно мнението си, да имаме по-добри условия на живот. И това не само по крайбрежието, но и в вътрешността на страната. Но дойде 2011 година. 14 януари, датата на нашата революция. Нашата революция за по-добър живот. Тази дата каза на целия свят, че ние сме хора, които сме готови да се борим за по-справедлив и по-хубав живот. Нещо, което искат всички народи по света. След тази революция ние извоювахме възможността за всеки тунизиец да има най-необходимото за неговия живот и като цяло да живее по-добре. Трябва да ви призная, че преди 2011 година населението по крайбрежието имаше привилегията да живее далеч по-добре от хората във вътрешността на страната. Най-болезненото беше, че преди датата на революцията тунизийците не можеха да изразяват свободно своето мнение. Имахме забрана да говорим и трябваше да приемаме безапелационно това, което прави правителството. Но тази революция промени статуквото. Това беше целта и се случи. Затова ви казвам, че е чест за мен, че съм част от един народ, който беше първият, от който започна арабската пролет. Буазизи беше този, от който пламна искрата за тази революция. Този, който даде шанс в точното време и момент нещата тук да се променят. И да каже на тунизийския народ: моля, събудете се,
и се борете за свободата си. Това е за нас, Буазизи. Той е един герой за нашата страна. От разговора с господин Башар разбирам, че политиката на страната е обърната към младите хора. Правителството им дава шанс за участие във всички сфери на живота. На последните избори вече могат да гласуват всички младежи на 18 години, а станат ли на 23, могат да бъдат избирани за народни представители. На ключови постове в администрацията работят много жени. Трябва да ви кажа, че аз вярвам в новите, младите хора. Всъщност, навсякъде по света младите не приемат политическата преса, не приемат да завършват висше образование и да не намират работа, достойна заплата и да работят в лоши условия на труд. Младите хора имат съвсем различни виждания за света и съвсем нови амбиции, различни от нашите. Затова смея да твърдя, арабската пролет ще бъде европейската пролет, световната пролет. Но, Мохамед, нека да си говорим истината. Хората сега могат да изразяват свободно своето мнение, но нямат работа. Моето лично мнение е, че Тунис ще излети. И използвам тази дума не напразно, защото съм бивш военен пилот. Та Тунис ще бъде на необходимата висота съвсем скоро. И след по-малко от 2 години ние ще бъдем по-добре от преди. Туристите ще се върнат и, повярвайте ми, 2016 в Тунис ще идват повече от 10 милиона туристи на година. Един от проблемите ви сега е масовото мнение, че тук е опасно за туристите. Ако трябва да съм честна, не виждам никакъв проблем тук. Спокойно е, красиво е, гостоприемно е, но как ще промените мнението на хората по света? Не вярвайте. Това е моето послание. Това е моето последно послание към всички и специално към българския народ, с който ние имаме много добри отношения и много обща история и минало. Искам да отворя една скоба и да отбележа нещо важно. Между двете държави, Тунис и България, няма визи. Никога не е било нужно да чакате за визи, за да посетите Тунис. Ние имаме и се надявам да кажа, че ще имаме много добри отношения между двете държави в бъдеще. Затова е важно всички ваши зрители да чуят моето специално обръщение към тях. Не вярвайте на това, което пишат международните медии за Тунис. Елате и вижте, че Тунис е сигурна страна, мирна и толерантна. Добре дошли сте по всяко време в Тунис. Интересната разходка с Мохамед продължава. Впечатлена съм да видя солените езера, както и изолираните селца в оазисите, в сърцето на Сахара. Впрочем, пустинята, която се намира в южната част на страната, обхваща около 40% от територията на Тунис. Ненадейно ни застига пустинна буря и за първи път разбирам колко жестока може да бъде пустинята. Животът в пустинята е много труден сега. С очите си се убедих. Какво възнамерявате да правите, за да подобрите живота на хората там? Принципно, животът в Сахара е много труден, защото климатичните условия са трудни. Заради резките промени в температурата не е много лесно човек да оцелява в пустинята. Но аз мисля, че след нашата революция много неща се промениха. Търсим предимства, определени привилегии, които да дадем на хората в пустинята, за да могат да развиват бизнеса си и хората от Сахара да живеят така добре, както тези от крайбрежието. Сахара не е само пясък, суша, изгарящо пустинно слънце през деня и понякога минусови температури през нощта. В пустинята тунизийците изграждат модерни хотели, които носят друго усещане, различно от обикновеното туристическо пътуване. Пътят до тук е криволичещ, но е широк и равен, няма дупки. Пясъчните навявания ни държат под напрежение, а къщите, построени като пещери, ни носят усещане за живот съвсем различен от нашия. Жителите тук са предимно бербери, тихи и скромни хора, които се препитават от туризма или като продават форми.
Аз произхождам от бедуинско семейство. Майка ми и баща ми са бедуини. Роден съм в Сахара. Ние сме 11 деца. Моето семейство е много голямо. Традиционно арабско семейство. Може би е по-правилно да кажа традиционно бедуинско семейство. Защото арабските семейства имат обикновено по 5-6 деца, а бедуинските раждат по 12-14 деца. Не мога да не сравня до някъде общото минало на държавата, от която аз идвам, и страната, в която е роден Мохамед. Две бивши социалистически страни под тоталитарен режим. И питам за Хабиб Бургиба, президентът, избран през 1957 година, когато Тунис е провъзгласена за република. Бургиба е незабравим за нас. Първият лидер на Тунис. Бащата на нацията. Бих искал да кажа само едно, но много важно нещо. Той беше вече 97 годишен човек, когато си отиде от този свят, а напусна управлението 10 години преди това. Когато се оттегли, той нямаше нищо. Нямаше къща или дори апартамент, нямаше банкова сметка. Той просто е посветил целия си живот на просперитета на тунизийската държава. Всичко в името на страната, нищо за него или семейството му. Затова, когато напускаше управлението, той помоли: «Моля ви, дайте ми място, където да доживея края на живота си». Нямало е къде да живее. Такъв човек вече няма да се роди. След арабската пролет, животът в тази средиземноморска страна отново се възражда. Хора, улици, пазари. Тунизийските градчета изобилстват с малки кафенета и бистра, където човек може да се нахрани добре, без да харчи много пари. Държавата е била френска колония, затова сега столицата Тунис има своя Шанзелизе и триумфална арка, умалено подобие на оригинала в Париж. Цените в магазините са по-ниски от тези в България. Един тунизийски динар е около 1,09 лева. Всеки град в Тунис си има медина. Това са малки живописни улички, препълнени с шалове, керамични гравюри, златни или сребърни накити. Тунис е мюсюлманска страна, затова в нейната кухня свинското месо отсъства, но има в изобилие агнешко, овче, козе, телешко, птиче месо. Рибата и морските дарове са издигнати в култ. Вкусът на всички тунизийски ястия е незабравим, благодарение на подправките и ароматите, които хората тук използват от векове. В края на това интервю първо искам да благодаря на Българската национална телевизия за възможността първо да покаже възможностите на тази страна, да сподели впечатленията си и второ да кажа на нашите български приятели да се чувстват добре дошли в Тунис и да не вярват на това, което някои недобронамерени международни медии казват за нашата страна. Вие сте добре дошли в Тунис.